Господин Танчев, здравейте. Намираме се на няколко метра пред граничен контролно-пропускателен пункт Златарево, където е вашия бащен имот. Много интересно се е получило тук. Мисия 389, бащен имот Златарево. Битката започна 2021 година, сега сме 2024 и нещата са на същото положение, даже и по-зле, както се казва. Тук в постери сте направили всички заповеди и решения на съда по делата, които са минали до сега, защото съдебната битка продължава. Преди малко видяхме автомобил на гранично контролно-пропусквателен пункт да преминава свободно, без да се нарушава трафика и без да се нарушава извършването на тяхната дейност. Какъв сега е проблема в крайна сметка? Проблема сега в момента е явно на, как да го се израза, за да ме... Значи някаква обида или аз не знам просто какво съм причинил, нали, на кмета, на общината, съм го предизвикал с това, където искам да се защита имота и се го заградих и той ми пуска различни заповеди, с които ми пречи да си стопанисвам бащиния имот. Той в тезата си казва, че служителите на гранична полиция, колеги, които се занимават тук с селско-стопански дейности, им преча да се извършват тяхната дейност. Затова предприех мерки, извинявам се, да изграда на мои разноски пътя, както е по кадастрален план на землището на Долна Крушица. Защото от другата страна пак има път с номер 116, попада в землището на село Габрен. И идеята беше да се направят тия два пътя, да се от общината да се изградат входящ и изходящ, за да може да не се създава предпоставки за излизането на служители, на преминаващи по пътя. Значи каквото и да се предложи от ваша страна, все не бива така да се каже. Тук идеята е да продължи съдебната битка. Аз така го разбирам. Да, разбирам, че около две седмици получих писмо от общината с предложения, които ми предлагат имот, който да направим замянка с цел да се остави въпросното преминаване през моя имот. А защо след 3 години ви правят това предложение? Защо това предложение не се направи в началото? Защото аз се питам, какви ли не варианти предлагахме, какво ли не направихме, а то нещата изглеждат много прости, така да се каже, много елементарни, защото беше ето една машина, една машиносмена, да се плати, да се изгради и хората да се преминават безпрепятствено По трасето, да. Сега, вие тук, както казах в началото на нашия разговор, сте направили постери с заповедите на Общинска администрация Печис, с решенията на Върховен административен съд, които са упоменати тук, и всеки един може да види, че вие абсолютно сте си в правото и съдебната система в България в случая защитава вашето право, както и трябва да бъде. Да, точно за това го изградихме, за да може на хората просто по най-елементарния начин да видят, че аз не съм пречка, аз съм даже готов да съдействам с каквото може, да се улесни начина на преминаване. Тук съм изчистил, просто да има видимост, за да може хората да нямат проблем, да си идват на работа с желание с всичко, а не да кажат, тук ние са откъде да минаваме такива. Не видяхме, че автомобила преминава съвсем свободно, без никакъв проблем и без затруднение по трасето, което пак казваме, че вие сте изградили със собствени средства. Се чуда защо така се наслагва, че проблема съм аз тук в това, в изграждането на този участък, където... Ами така е по-лесно някой друг да е виновен. Но... А в случая целият проблем дойде от това, че още преди 3 години Общинска администрация не се съгласи тогава да оправите въпроса по съвсем... Да, изтехме да забравим и да. И се чуда защо сесии трябва да се направят, да се прави заменки, да се... което ние най-категорично отказваме с замянката вече. Няма да стане нещата, просто искаме да се изградат както си по кадастрален план. Имахме няколко предложения, те явно не приеха нищо. Разбирам, случая търпи развитие. Ние ще продължим да следим какво ще се случи, защото наистина е много интересно. Живеем във времена, в които с зъби и нокти защитаваме бащеното наследство, но и с зъби и нокти ни се пречи. Така ли идва?
Де-факто да.